Да, е сега ще дойда, знам къде живееш. Не развалете боя с кългар. Ако ми спре интернета, ще се убия. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Among Us. Мале, отколко време не сме играли играта, но най-после успяхме да съберем 10 човека и да направим игри. Преди да започнем, ако желаете още епизоди на играта, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, за хората, които все още не са се записали за раздаването на Samsung Smart часовник, може да го направят, а линк към него ще оставя долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Ангел не го е бръснал от миналото лято. Момчета, готови за атака. Бам, да се кури, 5, 4, 3, 2, 1. Умирате! Ти! Ти умираш! Увидите го! Старт! Опа, не! Мога да ставам невидим. Добре. Така. Отивам да спра тока. Так. Опалянка. Ай, не върви с мене, бе. Искам да играя сам. И оправям тези жички тук. Първа игра и ще се падна импостър. Фокса е там. Добре, сега ще се опитам да му тегля ножа. Да видим. Здравей, Майк. Здрасти, Готио. Тук дали има някой? Не. Майк иска да правим дабл кил. Това не ми харесва. Ще се оплескаме толкова рано дабл кил. Майко мила. Вай. Как няма да има никой там долу, бе? В офис. Убий го. Убий го той в офиса. Така. Тука няма никой. Здравей, Фокс. Нека си пуснем това. Здравей, братчето ми. Много странно, излезе ми през стената. Стой, толкова сашки, бавничко, вау! Бях отвънка над офис. Видях рипъра да прави там на лавата. И минах и ми излезе репорт през стената. Шорт, ти къде си? Аз ли? В момента съм в лаборатория... Не, до лабораторията при ракетата. И там с кой си правил? С някой. Бях в офис. Между другото, последния път като видях Готио точно тръгваше от лаборатория надолу под сторич тръгна и там го видях последно. Първите си 5. Айде, първите си 3 таска или 4. Първо бях в офис 2. Чакай, искам да питам защо погваш шорта директно. Просто задавам въпроси, не мога ли? Може, ама... Това е тактиката всеки път. Той винаги много говори, човек. Аз между другото имам една теория за тебе. Чакай, а защо не оставим? Искам да питам първо Майк къде е видял тялото? Щото Готио беше последно... Каза, бе, гух. Аха. Беше между офис и сторич и просто ми излезе бутона. Не съм го видял, просто ми излезе бутона. Фокса, ти идваш... Аз там идвам. Да, това искам да те питам. Че там идваш? Не, аз не бях между офис сторич. Идваш от горната част на Communications, която е... Бях долу при Boiler Room, не съм ходил нагоре към сторич. Качих се само до горната част на Communications. Даже долу до Boiler Room видях борката да си прави таска. Аз единствения човек, който видях преди това, беше Reaper. Аз в момента съм на това пъзълчето и ти оттам идваше. Борка, преди 10 секунди... Беш ли на точно до Boiler Room да си правиш таска с Да, лабиринта? Но и там. Да, бях там. Значи, затвориха ми вратите точно пред мен за Boiler Room. Влязох вътре, проверя какво има. Нямаше нищо, това беше по време на реактора. Излязох,
Борката отиде да си прави лабиринта, качих се догоре на Communications и ти видях името как прозира през стената и затова слязох надолу. На кое името си видял? Твоето, защото беше горе, най-вероятно си аплодвал. Познах ли? За комуникация ли? Да. Не. Просто търся, исках да видя, исках да видя за тяло дали има. Нямах таз вътре. Да. Мене като цяло ангел му да. Ти не видя ли, не видя ли, че влязох и излязох? Не, аз само ти видях името през стената и затова се върнах да видя какво правиш. Не, не, просто понеже аз бях в дясната част. Ангел къде? Ся... Значи аз съм в лаборатория. Това е така. И мога да ваучна само един човек, който не искам да му казвам в момента името, защото... Ето ти го! И Лунка се казва, той каза скоро! Лунка се казва, няма да изпълнявам. Къде са? Аз съм в лаборатория. Аз съм до, аз съм до някаква ракета. Е, тъй, вие, вие сте в лаборатория. И мен е видял ли е другия, това искам да знам. Аз съм, аз се движа с ангел. Това е така, трябва да се казва. Чакай, аз мислих съвсем друго. Лунка се казва. Аз съм на ракетата. А, Рипър, да, някой с мен е там. Видях някой там, но не видях кой е. Аз съм там, това е. Добре, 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 не хвърлиха с върху Майк. Слава, имате много кот малко. Не ми се искуваше да убия Фокса толкова рано. Тъй... Отивам към бойлер рума. Сега ще играя малко. Оф! Ще се опитам да играя потайно и да спечеля доверието на борката. Опаля! Кой ги е затворил всичките тия врати, бе? God damn. Ето го Рипъра. Така, дано влезе тук някой. Никой не е влязал. Отивам на камери. Трябва да обезглавим Фокса. Ето сега мисля, че е перфектният момент да го направим. Къде е той? Така! Оле-ле! Кой къде? Добре? Майко! Чакай! Добре, добре, добре! Така. Той, той е кил от стара тук-що между другото единия. Последния, не знам дали видя. Да, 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 буквално до мене стана и знам кой го направи даже. Слушаме! Ай, кажеш нещо по въпроса? Какво да кажа? Да, да, разбрахме. До кила си. Къде беше кила? Е, там. На лаборатория. Па как се прави на ударен? Как се прави на ударен? Да, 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 къде беше кила? Буквално щях да ваучвам Рипъра, защото се сканираше. И щях да ходя към лаборатория, долу слязаха Ангел и... и Шорта. Да. На Спейсмен. Някой лефт на what? Защо май? What? Ало? Е, мене ме дисконектна, пичпо. Е. Гласувайте го. Да, да. Гласувайте го. Я се вече, супер! Долу готино! Карма, карма! Баш, баш! Е, бам си тъпото! Ле, майко, припадам! Така... Приятно играм, че това вижте. Нещо интернета му... Не е с него. Нищо. Мислех си, че мога да убивам докато съм невидим.
Така, нека оправим тока, защото явно никой няма да дойде. Те си седят като жени. Здрасти, Борка. Здравей! Аз ще ти използвам теб като алиби. Но не виждам никой на картата. Аре де! Тъй, нека им затворим лаборатория. Ще бъде доста трудна игра. Не вярвам да я спечеля и не съм загрял. Аре де! Някой ще дойде ли да го оправи? Така... Здравей, Сладур. Я да видим сега какво става на другото. Е, те вървят тримата. То е направо... Фул шок положението. Фул шок. Много се стакват. Я да видим кой къде е. Така, админ. Та, брат! Как да стане? Как да стане просто? Топ. Не мисля, че има шанс да ги убия. По какъвто и да било начин. Сега те ще отидат на там, мен ще тръгна на другата посока. Те вървят тримата. Ще бъде много трудно. Но не е и невъзможно. Шорта и Ангел са се стакнали. Добре, гасим тока. Трябва да е тук Сладура, я да видим. Да, те са се стакнали. Как вървят вамцата? И Менко идва. Ма я ще дойда при тях, те какво си мислят? Няма, те двамата не се мърдат. Еми аз имам друга идея. Сега ще обезглавим Борката. Въпреки, че... Той ми е другарче. Ще трябва някой да го направи. Той па изчезна! Хей, аман значи! Къде отиде? Аре бе, не си правите тасковете, what the fuck? Аз съм готов. Аз съм готов. Ми кой не е? Някой дух? Само аз, само един таск. Аз имам само един таск. Его, духчето каспа, ама не си само ти. 2-3 са поне, минимум. А, за какво беше бутона? Аз имам предположение кой е импостър, защото постоянно през цялата игра се срещах с един и същи, но без един човек. И това е менчето. Ангел и Шорта играха заедно. И лучи си, защо съм аз? Слушай да се изкажа. Добре, слушам. Защо гоня моя човек? Цялата игра, аз бях на камери. Ангел и Шорта бяха заедно. Това и аз го видях. Бяха в лабораторията. Shadow Hex постоянно се въртиш на работа. Ако ме изслушате, ще спечелим играта. Те, слушаме те. Кикваме Васе, защото това е единственият човек, който никой не знае какво прави. Абсолютно. Чакай! Аз почти през цялото време съм с Борката! Какво? Ей! Ще дойда ти скърта зъбите след малко! Да, знам ти! Ти в момента си стакнат с Шорта, ти не си отлепяш газа, лижеш ли му го? Какво му го правиш, не знам? Аз бях и с Менко в началото. И аз видях какво става. Началото беше с Менко, така е. В началото беше с Менко. Да. Не, аз окей съм да ме волтнете, ма дайте ми аргумент защо да гоня моя човек, като преди малко ви казах къде е трупа и кой го е убил. Майк, това че го кикна, нямаш как да го предвидя. По принцип. Не, Ангел да си изкаже неподготвен, какво да кажа? Не, ще видите, ще спечелим играта, ако не. Но между другото... Моля ли е сигурен, че Майк е убил Кила, а не Васил? Примерно.
Че кой, е, кой убил? Васето въобще не съм виждал там. Там. Не, Васето нямаше там. Аз бях на камери не. Тогава, от другата страна, като беше кила. Шорта и Ангел влязаха в лаборатория. Аз бях на скана с Рипъра. Даже щях да потвърждавам, че Рипъра не е такова, нали, че сме правили скан. Тери, той изправеше, мисля, че ме не мога видя. Както и да е. Отивам към лаборатория, защото имам таскове. Имах тогава. Отивах към лаборатория, обаче пуснаха реактор. Връщам се към реактор и буквално на вратите на лаборатория, където са към той дет е към Spaceman. Буквално там е трупа. И Майк излиза от там. Аз ще ви кажа каква е цялата схема. Слушаме. Така, мене и Шорта Васе не мога да ни пипне. Абсолютно. Защото не може. Менко не мога намери, а Борката не мога намери, защото той ако умре, ако умре Борката на камери, ние ще знаем кой е умрел. Аз съм с Борката! Има. Чакай малко, аз седя на камери повече от него. Той може да е. Не, баш така май. Ти видяхме поне тази игра. Да. Добре, нека Борката каже, ама... Каквото искате, правете вие. Абе, гласувайте както искате. Да. Добре. Е да правим. Салко, не, той се самоубия. Ми самоубий се тогава. Пи си хапчета, Васко. Успокоителните. Айде, джи-джи! Ай, ти вързелице! Сето мазно ме уби точно при убията. Аз ви казах, каква е цялата схема. Майк, там нема ли видя, не знам. Какво се случи? Ей, сега съм първия мъртъв, гледаш ли? Папче, как ще кираш на играта? Какво става, бе, брат? Какво става, бе, брат? Веднага имаше кива, what the fuck? Е, добре, така, това беше много бързо. Искам поименно, кои остана горе. Аз горе. Съм най-отгоре, Майк е под мен. Аз съм точно на тока и тък му слагах свичовете. Аз съм най-отгоре, видях Майк под мен. Къде си? Аз защо си мисля, че е селф-репорт? Ти нормален ли си, бе? Васе, тръгна на десна, аз чакте, бе. Тръгнах наляво, ей, олигофрен, точно пред електрикъл съм! Не, развалете боя с кълга. Да! Е, сега ще дойда, знам къде живееш! Нищо по се прожа, влизаш ако искаш. Така, ти спираш тока, убиваш шортлинг и влизаш да оправяш ток. Нещото, което би направил всеки убиец, нали? Абе, я ми слушайте, пиче, моля ви се, мълчете. Чакайте, изключете просто хората, които не може да са. Аз съм надясно към лаборатория. Аз съм наляво към електрикал. Къде е Кило Ангеле? Аз знаеш, че веднага, значи, врътнах си шибания ключ и веднага тръгнах към електрика, защото това Фокса го прави. Ти тръгна надясно. Тръгна! Ей, ще ти снимам! Ще ти снимам къде съм! Купи си хапчета, Васе! Не, няма, ще си пиеш пестиците след малко. Дропшип, долу фляво, това правоъгълничето, което е най-малкото, което... Имаше човек, който продължи право надолу. Аз в момента съм точно на текста дропшип. Не, то е най-отдолу, дето е последната чертичка, последната линка, която че става дропшипа долу в ляга. Аз съм Майк, на 15 км от там. Майк, аз так му тръгнах надолу. Тая чертичка. Но се ти да не си Шумахер, бе. Да. Не, ти си явно сляп на екрана ти, брат, казвам ти. Ей, сте бавни, бе. Защо да е Шумахер? Буквално аз направих си връзка. Той е в лаборатория! Слязах надолу на това, на крейца лабиринта. Пича е селф-репорт! Къде кива? Селф-репортна и накрая... Значи, долу в ляво на дропшип... Значи, като ти шип на два шамара, ще видиш. Ама аз ви казвам на хора, бе. Имах си ключета, имах си и това друго. Борка и Рипър, вие къде сте? Даже мога ви кажа, който... Да, също беше в момента, още съм го. Добре, че се чуваме. Да, говорете един през друг, няма проблеми. Аз си направих ключа, който беше от първата клонка, втория ключ. Аз, примерно. Аз нищо не разбрах. Двама на ключа, двама на това другото. Аз мисля, че е селф-репорт, не знам. Значи няма как да е селф-репорт, защото ви казвам как станаха нещата. Аз си направих ключето, което беше от лявата колонка, второто ключе. И след това си направих самолечето и тръгнах надолу. И ми светна репорт бутона и аз натиснах хърто. Не знам какво да кажа. Аз не съм сега. Ясно, двамата шадоли са според мен, това е. Двамата шадоли са, няма кой друг. Да.
Един аз... отгоре, другия отдолу, да могат да гледат навсякъде. Сам вече. Не, аз Фокс аз дори не гледах. Значи видях само, че един продължава надолу, другите нямам представа кой на къде отива. Аз съм променен човек, моля ви. Аз видях Бога, вече не убивам. Моля! Това не го вярва. Але! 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 Аз съм със към Ангел и много малко към Васето. Аз Фокс ще ти откъсна езика на тебе. А не! Така, трябва да спечелим доверието на този, защото той много говори и... знам, че ще ми спаси гърба по някое време. Не барай, бе! Не барай, бе! Тъй. Идвам на тук. Така... Айде! Здрасти, Майк. Тъй... Тука сме 2 милиона човека. Айде натам. Дано е убил някой. Добре, всичко е точно. Пак сме 1000 човека тук. Тая лепка кадна, тая лепка кадна! Не мога да я разкарам ся от мене. Той хубаво ще ми пази гърба, ама... Та му се не види. Да. Айде върви. Айде убий някой пък ти през това време. Чакайте да затварям тука да се бавим. В комуникации. Я ела да видим на Vitals какво става ся. Теглили ли са ножа на някой? Не, не са го. Не мога да повярвам. Тъй. Здравей, Рипаре. Здравей, малък Фокс. Тук няма никой. Тук. Трябва да си харесам някой. Да носи убилче! Тая малка невестулка. Не мога да я разкарам сега. Защо трябваше да се лепка към мене? Борката намира Ангел мъртъв. Неочаквано. Вау, каква драма! Той беше заклан! Не. Това беше най... Видях Ангел. Горе там на да чисти си едно букло, къде дърпаш ръчка да пада. Той падал с букло! Горе да бях на чуй. Аз бях там, дето се въртят у нея неща, за да се пусни водата. След това се качвам нагоре да пълня бутилки с О2. Минавам ги, искам да видя долу. Да не е Ангел, защото мислех, че нали той е импостора. Гледам труп. Тръгвам се да видя някой навънка и виждам как се затваря дясната врата и си викам какво да правя, че имам да репортвам, защото ако сиря там, ще ме си мислите, че аз съм импостора. И репортнах, но не видях. Другия, който видях преди това, беше готика. Аз искам да кажа само, Кила е на Boiler Room, нали така? Защото сега видях Ангел на камери в Boiler Room. Да. И след това смених камерите и ви репортнахте. А, някой да ти видя... камери. Бях на камери. Ма чакай, ние сме... Кога си бил на камери? Кога си бил на камери? Целия рунд бях на камери. И след това... А сега къде си? Сега слизам надолу, аз сега съм до communications. Да си направя weapons. А откъде си излязал? Откъде съм излязал? Да. От електрикъл надолу. А, надолу, добре. Защото ако беш казал другата страна... О, прави реактор или? Не знам. Аз... Съсето беше на левия, аз съм на десния, аз го оправих. Да, аз съм на десния.
Фокса е клир. Да, и Васет за сега е клир. Преди това бях видял готи. Значи ако ми кажеш за сега, ама не съм много. Такъв ще ти го засегящам. Клир си, добре, айде, айде. Мога да минеш. Ти намажа егото смисло. Аз мога да кажа от моята гледна точка, аз буквално видях точно там над Boiler Room-а, точно борката. Видяхме се там, той се тръгна някъде наляво. И аз тръгнах надясно и Ангел влезна вътре в тази стая и аз съм вече в админчак надолу, в смисъл където са следа на тази врата. И това беше последния път. Там бе, човек? Кой от двамата лъже? Детектор на лъжата. Рипъра къде е? В лаборатория съм. Къде е в лаборатория? Ми, там где се затварят вратите, вътре съм на компютъра, де трябва да показва квадратчетата, де свирят. Добре, не съм го видял, не съм го видял. Възможно е да е там, не мога потвърдя аз. Так го сега да бъдам като каруцар, защото някой... И готи къде? Аз съм чак на админ. В админ съм вътре пред вратата. Е, какво виждате? Само взимам думата за секунда да дръпнете крадеца, моля ви си. Не бе, вътре админ, там крадеца отваря за херматизацията. За дезинфекцията, не знам как се бе. Моят гес е, че е възможно да е майк. Аз ли? Кливе! Цял рут на камера, бе, човек? Да. Това е моят гес, скипвам. Вие много хормон Слъща, че цял рунд бях на камери. Той пак лагва. Аз ли бе? Му... Да, лагва, защото съм телепорът. Ей, ако ми спре интернета, ще се убия. Играта, нали? Убийте го! Така... Трябва да опустошим Фокса. Къде бе? Къде искаш? Гугутка. Vital, са изчака още малко. Към... Оу, шит. Много лошо. Той я квикна. Много лошо. Ало? Брат. Братчето ми е умрял. Аз си мисля, че... Защо майка ме съм много сигурен. Значи последно видях... Последно с тебе се видях. И като се разминахме горе... Добре, чакайте само да кажа аз къде последно съм го видял, защото той и двата рунда движеше с мене. Последно го видях в офис и там беше с Рипъра. Пък... Ние се разминахме с него горе на лаборатория. С кой? Излизам от лоза. Майка. А, чакай, ти беше в началото на играта. Кила е точно в Weapons и интересното беше, че Кила се случи в Among Us, садна ли някаква нова анимация или може би аз съм да, това е... Я да била. Чакайте. Една птица се едно и Кила става. Искам да ви кажа, да ти кажа какво е това. Има човек с роля, който като го убиеш издава звук като плюшена играчка просто и ти показа къде е умрял. Точно на мен това ми стана, видях, обаче интересното беше, че стана Кила, той беше затворен, аз мислех, че той вътре се е затворил, аз отворих, видях, че няма никой вътре, излязох да огледам наоколо, не видях никой отново. Чудих какво да прави, репортнах. Супер! Колко време? Чакай. Колко време след като... Мен, че тебе те видях, аз съм искам да питам, колко време след като се пусна реактора такова, защото... Спря реактора, мисля, че го оправих. Нали оправих ти реактора? Да, оправихме го. Точно, оправи се реактора и една-две секунди, като се засекох ми сменчето, защото се чудих, не съм вече какво да прави, влязо горе. В стаечката отляво, нали горе, дето се дърпа една ръчка. Кила е преди реактора. Да, той е преди реактора. Значи, това и аз го видях, да. То става Кил, пуска реактор. Едновременно стана горе долу. Да. Да. И го репортах точно като фикснах реактора.
нещо добре, просто дълго да, време. Мога да изчистя готю за тоя рунд. На левия реактор, да, аз бях в секюрити, качих се горе и Васето беше там и тръгнах към другия реактор, защото мислих, че никой няма да го такова. На мен ме много се спише с Рипъра, който Волцов винаги първи. Аз съм за него. Само казвам, че скипнах, защото не виждах никой, защото излизам от лаборатория, ако обичаш. Добре, извинявай, ама... Кой е бил на 10-я реактор? Кой е бил на 10-я реактор? Лаборатория, да. А, не казвам кой беше на 10-я реактор. Може аз да съм. Виждал ли си го на лаборатория? Значи е готю, да. Така, не е готю, за тоя кил не е готю. Аз си виждал ли си? Аз си мен, че... Защо пак съм аз ми бича, какво става? Аз си мен, че не сме за тоя кил. Майк беше с мене на секюрити. Да. И от... Значи от Борката. Бях на камера и се отвърна към реактора. Ма ти веро, втори такова мале аз, брей. Да, знаех, че ако репорт на втори път ще стане излиш. Борката само ги убива и... За кой гласувате? За кой гласувате? За кой гласувате? Борката, брат, ще загубите, брат. Оп. Оп. Мисля, че е добро решение. Не съм сигурен. Добре. Това се получи. Майк, ела да направим дабл кю с теб и да се свърша, братле. Ела. Айде. S9. Ела да оправим реактора и го уби. Така. Убий го. Хайде бе! А между другото, втора игра подрез ми аз и Васето. Да, брат, what the fuck! И така, първата игра, за жалост, не се получи много добре. Най-лошото беше, че Майк е направил убийство, което са видяли. То пък на всичкото отгоре и го дисконектна, те се бяха стакнали и на мен не ми остана много шанс. Но втората игра успяхме и двамата да се реваншираме и да ги избием до крак. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре.